Добър вечер, започва централната емисия новини на телевизия DCTV. Аз съм Кирил Кирилов, в началото поглед към по-важните акценти от деня. Опожариха Параклис над Сопот. Три села излязоха на протест заради неремонтирано свлачище. Първата по рода си у нас занаятчийска кухня отвори врати в капана. Параклис на името на Свети Георги над Сопот е умишлено опожарен. Злосторници са събрали всички икони в средата на храма и са ги изгорили, разказа пред националното радио кметът Веселин Личев. Той отхвърли вероятността проявата да има етнически корени и подчерта, че в областта има мирно съжителство между християни и мюсюлмани. Посегнато е на една духовна светиня, чувстваме се омерзени, коментира Личев. Параклисът Свети Георги е строен с дарения на местни жители. От районна прокуратура Карлово обявиха, че е започнало досъдебно производство за унищожаване на религиозни символи и повреждане на молитвен дом. За сега то се води срещу неизвестен извършител. Близо 150 души, които имат къщи в селата Яврово, Лясково и Добра Лък, блокираха за няколко минути пътя Асеновград-Смолен и поискаха спешно да бъде укрепено свлачището под Асенова крепост. Да припомним, че точно преди 3 месеца се активизира свличане на земни маси, което погълна част от единствения път към трите села и буквално ги откъсна от света. Даниела Добрева и Стоян Станчев с репортаж за протеста. От 29 март единственият път към родопските села Яврово, Лясково и Добра Лък е затворен за движение заради огромното свлачище, в което се превърна склона под Асеновата крепост. А за това днес собственици на имоти, сред които и доста постоянно живеещи в трите населени места, заградиха главния път към Смолен с надеждата някой да ги чуе. Искаме си пътя! Гълъб Горев е от Яврово. Той има джип и затова успява да прегази пропадналия участък. Но много възрастни хора са затруднени да слязат до Асеновград. Не стоиме да се оправи пътя. А смятате ли, че някой не си върши работа? Ами определено общинарите. Няма кой друг да е виновен за тази работа. Оттам твърдят, че абсолютно всичко са направили, чакат само средства от държавата. Носа са слухове, че са преведени една част от парите, но никой не знае, тъмна Индия. На протеста имаше около 50 души от Яврово, сред тях и сина на писателя Николай Хайтов, Здравец. Тъй като няма как парите за тези селски пътища да идват от Европа, а само за магистралите, затова ние сме тук, за да заявим нашето желание от бюджета на държавата да се в крайна сметка да се отделят пари и да се направи един животоспасяващ път. Движението през опасния участък е забранено с кметска заповед. За трите населени места е обявено частично бедствено положение. Според кмета Емил Карайванов, общината е обезопасила пътя. Сключила е договор с изпълнител и очаква финансиране от Междуведомствената комисия към Министерски съвет. Очаквам до края на тази седмица да заседава комисията, още повече, че това справедливо недоволство на гражданите, се надявам да ускори процес. Екипът ни видя, че в един участък пътното платно се е свило до около 2 метра и половина и оттам може да мине само един автомобил. Земните маси продължават да се свличат надолу по склона. В Асеновград зачестяват случаите на немърливо отношение и неполагането на грижи към децата в семейството. Един от резултатите на това поведение е появата на малолетни майки дори на 12 годишна възраст. През последната година в Асеновград на такава възраст са родили поне 10 момиченца, съобщиха от Центъра за обществена подкрепа. Днес в града се проведе национална конференция за насилието над деца в семейството и в училище, но този проблем изпъкна като нова тенденция. Даниела Добрева и Стоян Станчев с повече информация. Все по-често деца на около 12 години раждат деца, съобщи Мария Ангелова, управител на Центъра за обществена подкрепа. Миналата година имаше, ако не се лъжа, някъде над 10 такива момичета и тревожното е, че възрастта непрекъснато намалява. Много често не живеят и с жителите, бащите на децата, връщат се при родителите си и става така наречените изрази «дете ражда дете», за съжаление. Нямаме случай на изоставено дете, обаче от тези майки. В повечето случаи момичетата са от ромския етнос и се оправдават с традициите, но експертите са на мнение, че за тези деца не са полагани грижи. След като родят обаче, малките майки получават подкрепа от центъра. Предоставят им се консултации и информация, към тях се насочват дарения.
Извън този конкретен проблем, агресията в училищна възраст все още остава водеща. При работата си специалистите са установили, че децата в Асеновград приемат като нещо нормално подобни прояви в училище. То дори не е само в училище, нали? Те от малки започват. За съжаление, ценностната система, като не се възпитава, те смятат, че всичко е разрешено. И това е големия проблем, според мен, на цялото общество. Че елементарни човешки ценности, те не ги познават като такива и смятат, че всичко е позволено, за съжаление. Според Мария Ангелова има деца, които влияят с агресията си върху съучениците си. С тях работят психолозите от центъра. За миналата година през кабинета по социална превенция са преминали 67 малолетни. Има регистрирани 10 престъпления, извършени от деца, а 15 са избягали от домовете си. Прокуратурата внесе обвинителен акт срещу 14 лица за проповядване на омраза на религиозна основа и пропаганда за война в социалните мрежи. Един от тях е вече осъденият за разпространение на радикален ислям Ахмед Муса от Пазарджик, но другите ще застанат пред съда за първи път по такова обвинение. Сред тях има и една жена, обвинена в проповядване чрез разпространяване на книга, изразяваща верска нетърпимост. Обвинителният акт е от 134 страници. 12 от обвинените са задържани под стража. В затвора в Пазарджик двама са на свобода под гаранция. Процесът на разпространение на идеите на Ислямска държава протича на целия Балкански полуостров и България не успя да остане в страни от него, каза на пресконференция наблюдаващия прокурор Недялка Попова, цитирана от Фокус. Настоящата втора група обвинени са резултат от работата, извършена от първата група, която беше осъдена. Прокурорът уточнява още, че приобщените към този вид ислям не се изчерпват с тези 14 души. Делото е разделено и по втората му част работата продължава. Голяма част от пловдивчани не одобряват планираните законови промени, които ще превърнат остъклените и приобщени към вътрешните пространства балкони в незаконно строителство и ще ги поставят под ударите на закона. Да припомним, че правителството прие изменение на закона за управление на етажната собственост, което забранява промените, извършвани върху отделни апартаменти, които нарушават цялостния вид на фасадата или засягат устойчивостта на сградата. За да влезе в сила тази поправка, е необходимо да получи одобрението и на Народното събрание. Ралица Дикова и Георги Сарай провериха какви са нагласите. Според настоящия закон за устройство на територията, всички пловдивчани, които желаят да остъклят терасите си, трябва да получат разрешение от кмета на района, в който живеят. Гражданите сами изработват проектите, като в определени случаи се изисква съгласието на цялата етажна собственост. След одобрението се издава и самото разрешително. Трябва да се промени и закона за устройство на територията, тъй като ние в момента работиме по него. И само с промяна в закона за етажната собственост, двата закона всъщност ще си противоречат. Според Лариса Кътова, това означава, че без да бъде приета промяната, при установяване на остъкляване без разрешение не може да бъде съставен акт. Заради противоречието, наказанието може да бъде обжалвано и да падне в съда. Въпреки това, голяма част от пловдивчани не одобряват предложените промени. В тези малки жилища, знаете ли по колко хора живеят? Вътре всеки гледа да се спаси малко, да има повече пространство. Ако трябва да го направят, трябва да го направят със закон от 8 или 15 етаж до долу да бъдат уеднаквени. Не един прави така, друг прави така. По принцип, ако всеки си го прави както него му е кеф, загрузява. В новите текстове на закона няма уточнение за вече остъклените тераси и другите заварени промени. Според местните власти на този етап те няма да се премахват принудително. Увеличава се броя на летните пътни ремонти в града. От понеделник се затваря улица Бранислав Велешки в район Тракия в участъка между булевардите Освобождение и Съединение. През цялата седмица автобус на линия номер 44 ще се движи с променен маршрут, съобщиха от Общинското предприятие за организация на транспорта. Първата порода си за нечистка кухня отвори врати в Капана. Тя е резултат от социален проект, който има за цел да подобри директния контакт на хората до производителите на храни, особено до най-малките сред тях, които използват нерентабилни, но затова пък здравословни технологии и продукти. С за нечистка кухня фермата Пловдив става домакин на първото предприемачество за фермерски храни, което ще се разпространи постепенно и в другите големи градове. Подробностите от Емилия Терзиева и Иван Чапкънов.
За да отговори на необходимостта от повече здравословни храни на пазара, с повече реализирани биопроизводители и кулинарни занаятчии, фермата дава кооперативно решение. В нея ще се произвежда и продавано и ще се обучава следващото поколение предприемачи, изцяло възприели чистите храни и здравословното им приготвяне. Това е място за творчество и иновации, което комбинира малка кухня, магазин и пространство за обучение. Участниците ще споделят общи ресурси, за да отговори производството на изискванията и да има право да се продава на пазара. Идеята е тук на кооперативен принцип в нашата кухня, те да разработват своите продукти, да ги предлагат на пазара по нормален, легален начин и по този начин да се развиват за едно свое индивидуално предприемачество след време, когато добият опит и познания. Освен приготвените на място храни, ще се доставят продукти и от биологично сертифицирани фермери и биоградинари. Продуктите им ще се преработват в кухнята и ще се предлагат като сезонни, но творчески произведения. Такива, които не ги има масово по другите заведения и магазини, защото това наистина са произведения на едни млади хора, които търсят начин за своята изява и не толкова да се реализират като бизнесмени. Тоест, те са си творци, кулинарни творци. В кухнята основно ще се приготвят печива, сладкиши, варианти на италианска паста, всичко, което става във фурна и на котлон. Храните трябва да са здравословни от малки производители, които не са масово в магазините. Това са част от условията, поставени към участниците. Социалният проект е задвижен от местната общност Хранкоп и подкрепен от Общинска фондация Пловдив 2019. И още една инициатива, свързана с квартала на творческите индустрии Капана. Приключенията на Неро и компания на популярния белгийски комикс-художник Марк Слеен е първата проява от проекта на Фондация 1 Културни посолства в Капана, който инициира съществуването на представителства на чуждестранни културни институти в Пловдив. За 3 месеца, юли, август и ноември, в галерийното пространство на фондацията на улица Христо Дюкмеджиев ще се представят различни културни прояви, разказват Емилия Терзиева и Иван Чапкънов. Приключенията на Неро и компания е хумористична и оптимистична поредица за широката публика. Емоционално и с много фантазия Марк Слеен разказва за приключенията на група приятели. Главното действащо лице Неро предпочита лениво да чете вестник в удобното си кресло с бири пържени картофки под ръка. Житейската философия на Неро ще ми се да бях вулкан. Тогава щях да си седя спокойно и да си пуша, а хората да казват, вижте го пак работи. Но по стечение на обстоятелствата, Неро непрекъснато се сблъсква с невероятни ситуации, а приключенията го следват едно след друго. Марк Слеен, един от пионерите на белгийския комикс, изиграл важна роля в развитието на това изкуство в Европа. Собственоръчно направените от него над 200 комикса на приключенията на Неро и компания му осигуряват и място в книгата на Гинес. Проектът Културни посолства в Капана на Фондация 1 продължава с Полски институт и изложба на театрални плакати и прожекция на съвремени полски пиеси и филми и с експозиция съвременен чешки дизайн. Двама майстори от Занаятчийската камара в Пловдив излагат свои произведения в етнографския музей под името Пластове. Съвместната изложба е на майсторите на тъкани Елена Драмова и на накити от маниста Стоян Маринов. Това е осмата им експозиция, която те разкриват пред зрителите емоции, впечатления, търсения и равносметки. Разказват Емилия Терзиева и Георги Сарай. Експозицията е опит на майсторите да си припомнят натрупаните и напластени усилия, които са полагали за да направят всяка една съвместна изложба, разказва Елена Драмова. Но отбелязва, че последната експозиция представлява развитие на една от предходните. Провокацията за Пластове идва от натрупани опити с поделените състояния за това, което ни кара да създаваме своите творби през годините, допълва Стоян Маринов. Пластове от емоции, пластове чувства, ако реши човек даже и така да направи един вертикален разрез на живота си, пластове от години, пластове от сезони, пластове от енергии, които са невидими, но все пак пресичат вертикалата на нашата материалност, която цял живот градим. В тази изложба двамата майстори успяват да реализират идеи, които много дълго време са се избистрили. Работите им говорят и разказват своите истории. При нас така се получава взаимно да се допълваме и да надграждаме собствената емоция с емоцията на другия, и да се получи една комбинация за всеки един от нас. Нанизи от светли цветни искрещи като манистът ни и радости, вихрушки от часове, поредици от изгриви и залези, сезони и години, които ще подбудят в душите метежи от чувства и усещания върху извечно наснованата тъкан от нишки на човешки съдби, жива и крехка, уловила преливащи си, пулсиращи от блясъци от радост и гняв, усмивки и сълзи, поредици от срещи и раздели,
Емоции и чувства, които прорязват материалното по вертикалата и трупат видими и невидими пластове. Всичко това и още много ще видите в работите на Елена Драмова и Стоян Маринов, показани в Етнографския музей. С голямо честване и фолклорен фестивал на 4 и 5 юли Раповският манастир ще отбележи своя храмов празник. Денят на света Великомъченица неделя. Тази година тържествата ще бъдат 3 дни. На 7 юли ще се проведе празнична архиерейска света литургия, литиношествие до Аязмото и водосвет. Манастирът до Асеновград е възникнал около древно Аязмо и е един от последните основани манастири преди освобождението. В края на емисията още веднъж по-важните акценти от изминалия ден. Опожариха Параклис над Сопот. Три села излязоха на протест заради неремонтирано свлачище. Първата порода си у нас за нечийска кухня отвори врати в капана. Вие бяхте с централните новини на DCTV. Повече информация и подробности може да намерите и на сайта dcnews.bg. От целия екип, спокойна и приятна вечер, дами и господа!